Това е точно, понеже не е настроен качера както трябва. Ето, много по-голяма мощ сега. Докарах, махам земното. Угасва. Слагам земното. Ето я прибавката. Ето. Земното. Я да видя как да направя така, че да може да се гледа и там. Чува се как шуми. Мощността е слаба. Я да видим сега без с пипане. Ето. Ръката ми. Пипам. Тръгва. Махам се. Загасва. Ето тялото ми. Увеличава. А така работи безземна. Системата може да работи и безземна. Ето я. Ето го чудото. Ето го чудото. Генераторът тръгва. 100 ватова лампа свети. И то още не е включена. Само по въздушен път подавам от Теслата. Ясно е какво ще последва, когато всичко това се подаде директно. Така е с ръката ми, без ръката ми. Теслата е синята. Вижда се как скачва амплитудата на сигнала, жълтия. Това е не директно хваната на бобината, по индуктивен път с друга намотка лова, защото иначе напрежението е много голямо. Има страх за осцилоскопа. Вижда се. Ефектът се вижда. Това, което губи Теслата, отива на другата. Ватова. Включвам 200 ватова. Товарът е доста голям все още. Системата не е настроена. Но 200 ватовата свети. 200 вата има. Не свети с пълна мощност. Около 100 вата, наполовина мощност може би. Но свети. Което значи, че системата може още сега да мине в самозапит. 100 вата ще спукат.